Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с половината от Скандал. От Скандал? От Скандал, ух! Как си, Камен? Ами, благодаря ти, добре, ама чакай сега, не трябва ли това аз да го кажа? Да. Не, те просто... Това, това пича от айскрим, нали? Да, той е от айскрим. Ево. Жив и здрав да е човека. А, не те посрещам с кляп и сол, ама за сметка на това и микрофона май върши работа. Страхотен е микрофонът. Кажи не ти ли измръзна патката на този студ? Ама не, ние като го снимахме беше топло. Само, че тя няма потни шлизи. Това наш какъв проблем. Съдържа вода. И е да я задържа тази вода. В чоката. Не ти ли липсва топката на тебе? Разбрах, че си ритни топковец. Топката не ми липсва, имам си две. Как да ми липсва? Ама да, поне, от някакъв път ходяме да ритаме случко двамата и много ни подценяват нас. Едно такова, нали, тия са някакви рапачи и футболисти бивши, ама не знаят един много готин факт за мен и за Лучко, че ние двамата с него сме били футболисти, верно, до юноши, до тогава сме играли, обаче сме били до национално ниво. И аз съм бил в националния и той беше вратар на националния и внезапни контузии просто и така се получи. Но, в смисъл и хората са ни подценят като ходяме да ритаме, защото сме тъпи рапари и в следващия момент се окажа, че ваш не е ваш така и ги побиваме. А като ходите да ги ритате, след това до Пирогов карате ли ги или? Това ще ги карам до Пирогов, треса, звезди да летят, няма какво да ги карам. Разбрах, че някакви нови неща творите, календара на майте обаче не ви ли притеснява по някакъв календара, начин? Календара на майте е за май. Аз съм роден през юни и въобще не ме бърка майския календар. Кажи какво да очакваме от вас? А не, ще кажа само да се очаква, че сак в 8 февруари, началото. Има, няма, да. Началото и искам да кажа само, че март месец ще взривиме България по един много откачен начин. Ще има горе-долу пеене, обаче смисъл няма, не искам да го обяснявам буквално, защото ще стане много ясно. Но март месец цяла България ще бъде експлодирала. Но очакваме ли, примерно, паметника на незнания войн да оживее и вече да знаем кой е той? Значи, по принцип, няма нищо общо с тия неща. Обаче може, очаквам. Няма да кажа, само март месец ще експлодираме много яко. А пък за лятото подготвяме също едно парче. Не го се чуят... Не, няма да му издавам името. Става въпрос, звучи на първо слушане, сякаш е тотална безсмислица, като всеко едно наше парче както звучи безсмислено. Обаче заглавието отново на песента съдържа цялата тема и е интересно, защото всяко едно нещо, което правят героите в песента, е с цел да бъдат актуални, да бъдат готини, да се правят на готини, няма значение цената на това нещо. И песента се пее за това нещо.